И здравейте, кога съм Енгейма ПГ и сега ще играете на Region Park от PvP и ме пусна с някакви глупости тук. И да, не знам, що ама съм с тази бяла точка. Това е моето любимо нещо, като знаете паркура. Ай, направо да почваме. И ако пише тук, Medium Parkour и Easy Park. Medium. И да започваме. Топа едно Medium. Че тъпо, ти си. Това не е хард. Защото ако е хард, направо на хардата да отивам. Ай, как ще падна, е? Вие нормални ли сте? Сега го минавам първия път. Леко ста. Отивам. Ако имам време, пък и двата мама. Двата джампа ще мина. Охо, доста. Някак си запазих баланс. По стълбчики. Просто мога да скача тук. И опа. Оп, оп. Так му да ме гледате как натискам копчетата, да ме гледате как играя паркур. Ама шифнах! Ама шифнах, бе! Значи, мразя този паркур. Мразя. Право ще това опита, ако и на двата се пребия като смотан. Ама аз мога от тук да скача. Дори ако и то се пребия и на още не се пребия, направо тям на изпаката. Защото извините. Хопа. Хопа. Право. Мали. Охо, браво. Браво. Ой, той накадно. Особено с авточъм. Айде на изи пак. Той ми се струва някакси по-хубавичък такъв. Дай да минем от тази страна. Опа. Сега тук падна. Добре. Ако се упражнявам, пак като преди в паркура ще стана мега голямо про. Път не би аз да съм такова про, нали знаете? Ама и ще трябва. Шифтвай. Ой. Шифт. Тото има и малко по-трудничък ми се струва, ама. Браво. Шифтвай. О, кой има в чест? Колко би. Блокчета. Блокчетата някак да ни ги. То там май ще трябва да се бия. Знаеш, че не съм се взел. Не съм се пуснал, че той ще тъй няма мога да се бия. Сега се пием. А то това тук е за двама. Кой има те? Нищо. То верно избако. И сега тук може да слизам долу. Стълбички направо. Блокчета. Що ми дава блокчета, не е читърско. То си ми е дал от самият
Сега ще мина тук. Аз мога тук да смина. Ако знаем. Опа. Опа. Хоп, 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 хоп. Верно, че е медиум. То се по-труден от ония другия. Айде, малко. Хай. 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 Тук по-трудно е с shift и затова, защото съм голям про и го минавам с shift. Хай. Не, бе! Оу. Аз ако се правя на про, как ще да падна направо? Нямам думички. Думички нямам, думички. Добре, бе, ако ни падна, къде ще падна? Кажите ми. Опа. Аха. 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 Забравя да го цъкна. Черна овца. Тя носи лош късмет. Как не сме видяли до сега? Сега значи хубаво ще мина само да стане ден. Хора се върна, когато малко повече стигна до онвата. И се връщам, когато стигна до него. Добре, 10, сигурно 5 минути съм мъчил да стигна, да помина, защото забравя, защото се падах на това. Добре, това е нашия последен шанс. Мале, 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 мале. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Уда, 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 уда. Не дей пада, не дей, че ти е стълб много им паза. Oh yes, oh yeah. Най-после го минах. Yes, yes, yes. Shift. Минах ли го? Минах ли го? Гош, гош, гош. Аз съм пишка ливката, бе. Сега отивам и там. Да минем и това. Като съзнам какъв съм професионалист и на той ще падна. На компа, преди като имах комп. Охо, я да видим какво си имаме тук. Стълби. Моето любимо нещо. Абе, значи ли какво реших? Еми хора, това ще е видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да оставите на лайк, естествено. Да, абонирайте се, ако не сте. Кефете се. Бирички пийте. Направя, че не мога говоря от този тъпма. Но обичам такива мапове. Вие много знаете, нали? Това са ми любимите неща просто. И да. Това е ще това видео. Кефете са. Бирички пийте и чао.